Здравейте, приятели! Днес, както сте видяли от заглавието, ще разгледаме най-лошите копия на Brawl Stars. Ако подобни клипчета ви харесват, то можете да се абонирате за канала ми. Първата игра, която ще пробваме, се казва Brawl Dash. Тя представлява смесица между Brawl Stars и Geometry Dash. Мисля, че няма нужда от повече обяснения, така че нека започваме. И както виждате, вече сме в първата игра. Мисля да пробваме този мод, за да видим все пак какво представлява това копие. Както забелязахме, тази игра не е много интересна. Със сигурност това е едно от най-лошите копия на Brawl Stars, но стига сме обръщали внимание на тази игра, а нека преминем към втората, а именно Cantina Royale. Със сигурност тази игра ми допадна повече от миналата. Мога да кажа, че това е по-доброто копие на Brawl Stars. Ако имате друго мнение, може да го споделите в коментарите. А сега нека преминаваме към последната трета игра, която се казва Super Cat. Благодаря на изгледалите до край. Може да споделите в коментарите кое копие мислите, че беше най-добро и кое беше най-лошо. Чао и до скоро!